отпускат допълнително около 340 000 лева за училищата в Шуменска област. За община Шумен средствата са в размер на 191 000 лева. Парите са за превенция на разпространението на COVID, за тестването на персонала без зелен сертификат и за възнаграждения на ангажираните с тестването на децата. С средствата, които ще бъдат отпуснати от следващото министерско постановление, да обезпеча и тестването на учениците от нашето училище с лица, които имат професионални характеристики за това. И най-важното за мен обаче в тази ситуация е да запазим достоинството на професията учител. Във второ основно училище доктор Петър Берон парите от държавата отиват основно за дезинфектанти. За да осигурят необходимите количества, се налага да използват и пари от бюджета си, разчитат и на дарители. Дезинфектантите вървят, ние сме 600 ученици в училище, 60 учители. Там стараем се винаги да има кърпи, да има дезинфектантите, да са пълни. Така че точната сума не мога да ви кажа каква е. И тази сума, която това ПМС, благодаря на правителството, че все пак се е сетило, защото нашето училище е добре, но има и училища, които са много по-зле с бюджетите. С друго постановление, Министерският съвет отпуска и пари за висшите училища.